отдавна нито една игра. Но доста хора е любима Steel Brain Rot. Ради това днес ще играем по-различна игра от Steel Brain Rot. Ще играем Steel Brain Rot, обаче такава, че да буквално милионни пари. Ще спомнят на всяка секунда евати силните яки брейнроти. Тази игра аз съм си продал брейнроти от... Имаме спагети туалетни. Спагети туалети слаб. А сега си взех тази ръчичка, която е много слаба. Този силен, този също. Два капитана мобита, този е много слаб, бих го продал. 1 билион не е много окей. Взимам сега много места, защото за това видео съм решил да ставаме малко богати. Каква ми е идеята? Идеята е... Сега ще сравним Steel Brain Rot, по-то с тази игра, ще ги викам Steel Brain Rot, с друга игра. Ето както виждате сега има такъв Brain Rot. И оп, ние го взимам. Каква е приликата? Че Steel Brain Rot е Трунцапан Secret, а не беше и Strawberry Elephant. Трудните са да се западнат най-редките секрети, които аз ги имам. Има Трейнос Турбо 4000, това е рядък Brain Rot. Трейнос Турбо 3000 слаб. Ето този, който също е слаб. Трейнос Турбо 3000, да. Годове, слаби. Така. Нищо от всичките тези не гледаме. Да, няма да успея. Ние ще ребъртваме. В този случай няма да е. Ребъртваме. Всеки път. Дембре. Примерно този сега може да му открадна. Какво? Той има Strawberry Elephant. Това е много рядък при. С кой искам? What the fuck? Оста. Пъгна. Не може да се отива отзад, какво? Що?
Не, то си ги продава. Как можете да си продадете спрени роти? Една не полудяхте. Сега кой да взема? Секрет не мога. Абе, никой секрет не мога. Еми, вече мога. Джоб ситус, да кажем. Мината... Няма Велиславе. Няма те джоймам, братле. Това е мусик сега. Че се извинявам за бъгането. Ама при мен е така. Отсъмна това. Даже... Коста, откъде са към тази раница? Аз направя и други. Аре, бе. Гипи. Ребърт. Тогава, какво да правим? Можем се жестоко. Какво да правим? Пълна база. Кран? Не сме му кран. Ние се лъжим жестоко, че не можем. Защото този човек сега взима ембецовите. Всеки взима слаби. Но никой не знае, че може да вземе силни. С едно натискане. Защото накрая ти дават Strawberry Elephant. Тринчата ти дават 100 S или каквото и да е. Ето, аз си взимам екраната и имам 500 трилиона. Скупмалка е. Добре, провали ми. Какво става с... Няма да става. Ооо! Това се много рядо да си обре рот. Така, казано с прости думи, ще трябва да откраднем. 67! Те кабани са... много ги мразя. Странолето се слаб.
Brutto sono ti ne riesci. Път 100. 24 секунди, а на оня колко му остават? Около 100, бах ти. Туалети какво? Къде е туалетито? Взех го. Ти шипнята. What? А. Да! Драгон! Драгон Камелоджен. Първият ни най-силен брейрод, дами и госпожа. Сега те са ебати са обеците, то си, че не ми трябва. Пичът си тръгна. Еба. Докато си чакам... Докато си чакаме за някой хубав секрет, трябва да пръснете лайка за още да видя такива. Защото се правят много яки брейроти и ако искате такива, трябва да се абонирате за канала и ще направя ставане. Спагети туалети, лос спагетис! Мога ще да дадат много силни. Столбейт. То е слаб. Ей, то е слаб. Ей, то е слаб. Но този хич. Моля да има хромбакс. Скоро ще имам. Клавиатура? Не. Извиняй. Не. А тъй. Добре. Продаваме сега. Имаме 2 етажа. Така че можем да купуваме всичко. Влакчето тик-така. 3 брейрота. Няма го направя. Това няма шанс. Може да имам всякакви тъпи брейроти. Но въпросът е, че не ми трябват. Да спират малко пари. Трябва да видим след толкова да взехме от порадиците. Колко дава? Чакай, какво? 18 милиона? То дава буквално 103. Ето затова ви го обаче ме дразни всичко това, което е около мен. Да, все пак тази игра не е реалната. Не забравяйте. Ще дадете ли стробер елефант? Сега гледам нещо му да бъдство. Това ще е много фън. Пичат ме ударя без причина. Извинявай, брате. Си бъркал човек. Dragon! Жив е. Малко ще сравняваме и стила Брейнрод. Той ще покажа играта, която съм играл най-много. Както се стоя се изморявам. И ето сега ще се спалнат доста силен секрет.
Дано да е як. Какво? Чакай, нещо се бесих ти. Това не е секрета. Ето се много слаб. Драгонц! Кой ще утреш, бе? Ти ме ли ще заблуждаш? Мано те! Откраднах ли чипа? Еливадан? Еливадан? Какво казах аз? Лаки блока, какво ще се панне? Дай ми на те. О, не, защо го взех? Мага трябва ми на време. Мразя живота. Коледната лавака. Добре. Това е доста. Кетчурмандустур. Ето е много слаб. То също слаб. Не знам. То слаб. О, няма слаб. Чакай, но май кенди? Лава. Чиклеш! Какво правиш, бе? Те да не плодя. Чиклетейната е моя. Пиче го взем. Пиче се чуди къде са му бренратите. У мен са. Котя. Какво става, брат? Само ти гледам бренратите, нищо не правя. Само гледам колко хубав Драгон Камелоджиен имаш. Сещате се на къде бия. Това няма да чакам хич. Право го продавам и отивам чакам до базата. Не, 180 няма чакам никога. Опа, аз лефнах. Това е лошо. Сега сме стила Бренрод. Ето ни. Сега, започваме с аз, ебать славя. Продължаваме с напин пицанин. Продължаваме с този. Напин пицанин съм го сложил в филс машина, не знам. И така ще го продадем. Опа. И как ми даде? Бенито. Още един. Него ще го продадем. Този. Него продава. Да става ето този най-силния ми. Изключим секрет, който също е силен. Сега. Нямаме никаква цел тук. Но имаме цел да откранем. На някой. Да откраднем на някой нещо си такова. Такива ги имаме. Най-трудният е този. Не, чакай. Как беше? Las grandes combinaciones. Много рядък брейнрод. Но тук съм за да ви обясна това, че има тако база. 3 етажа безплатно. За 3 дни ще имаш такава база. Тако баз скин. Даже не за 3 дни. Ако я вземеш до 3 дни, имаш за винаги. Да.
Това е всичко, което реших да ви обясна. Че не съм толкова богат, събрал съм тъмно трилион. Не ме питайте как. Трудно, наистина. Girafa Celestre. Чаках за стро... Чакай! Girafa Celestre. Това ще ми трябва за ребърт. Много е важно това. Защото имам парите. Става само веднъж. Веднъж да играя с Мишел. Вземе бранерата. Вземе този и он горе. И да станем 10 левел. 10 етажа. Така де, 3 бърз. И да можем нови неща. Разли. Ето, това са двете нови неща, които ще мога да си купя. Ту са много фън. И това е. Базата ми, не знам колко е добра, имам малко примерно, имам 405, въпреки че ще ми трябва за това. Да, това събира 180 000 секунди, защото е с малка мутацийка. Така че... Абе, Дима също е мутация. Тоест, да, 23 милиона вакцини. Трудно съм стигнал с милионите. Трилион. Няма нужда да ме питате. Ама имах доста по-силни от тези. Обаче, сгубих. Защото бъртвах, откраднаха ми, защото играя в отворени сървъри. Това е на един мой приятел сървъра Мишо. Лошия се казва. Лошия с 3 XG май беше. Да, май. Потърсете го, станете му приятел и играйте тук, ако искате с мен. Но сега да преминаваме към следващата игра. Опа, обърках. Следващата игра. Следва най-яката част. Играната игра и Цунами Heroes. Скупате моя база 8 килна струва цялата ми база. Представете си колко са ми. Ако някой знае да напише в коментарите, че нямам много силно. Мен О, Селестиал. Талман. Аз съм 35 скоро. Хора, това е много малко. Имаш Robux, може да си купиш колко искаш. Нормалния начин да свалям. И можем да не стигнем тази вълна за сега. Не и да минем сама. Защото не сме. Хич не ме интересува. Снимам видео. Ако ще им чок махала, ама Джойни хич не ме интересува. Играем си. Тук ти го правим. Хич не ме викам. Ако ни май Джона. Тук аз няма видео, аз толкова няма нищо. За тях. Чакай, какво? Това не е честно. Може ли?
Ono mulec, ale vrátej. Malé bych zahnula. Steel Brain Rot. Ne, začnu как можешь высказать? Мать собрана. Buscando objetos. Та не умре. О, вилка пускай. Там може спайдер. О, бачу. Чекай, ви. Та не умре, ви бац. Başa batı. Şimdi başa batı. Nasıl? Ne olacak? Oho, ağaç. Странно, ты чё, не могу. Что за сам? Знаешь, что? Sua poucos de carteirinho. Eu ainda estou de Max na. Tá bom. Fácil. Машалlah. Хищными созданиями. Да, пока мы умрем. Показа. Тази игра има много скрити места. Знам, че не искам да се връщам. Къде беше тук? Ето тук. Трябва да напишете танц. Там.
già sono Dale qui. Ako, na vás zkouším. Jedno, píšu. Co to je? Za 5 sekund jebat. Jebat mama. Jebat ti mama tam. Sami mina. Ti voniti. Majna na šopska. Siłę, to zamiast pokazać, to kurde, że trzeba to pokazać. Mimo tej siły, zamiast to pokazać. Speed. Tra
Бачко момент, бачко момент, бачко момент. През нощта извън да играя Fortnite с него, бла-бла. Някак през нощта звънна, че питата му истина. През нощта сънува я, когато през нощта ми каза уфу, аз му казах ела. Баци, не удри, баци. Давай. Съдем. Давай, може да намерим Месис Студио, да. Слави. Бакстор, Тересък. Свам паричките. Събири страха ви. Потика съм, че сега ми е направо целта. Да речи това от Исус сега, пази горе, моля те да. Че бизонте тема с някаква игра. Не знам. Някаква. Която ми харесва. Сега. Коя игра да играем? Коя да играем? Аз не знам.
Кой каквото решава. Но аз търся някаква игра. Но не намирам никаква. Хора, сетих се за много яка игра. Не, от... Каква стила? Не ме интересува. Сега имаме друга работа. Та, който не е чул за играта Rivals, точно не. Точно Rivals ще играем. Ох. Това видео ще е около това часа. Защото моят канал започна преди 10 месеца. И не съм събрал 100 лайка за да правя стримове. Поради тази причина. Ще играем ранкет. Айде 2-2. Ранкет. Никога не съм играл ранкет и не знам какво ще се случи. Братовчет ми е играл. Той има също канал. NickDog65. Тикайте и се абонирайте с неговия канал. 16 лайка. Не знам колко харесвания. И май 9 видеа. Някъде толкова. Но то му има 1000 някакво гледане. Сега много 800. Никой не иска да играе с мен. Как да е, бе? Съм бе свиня. Тук печелим купа. Почва с купи. Как ще забраните снайпер? Еба ти нечестно. Никога не съм играл този мап. Но имаме револвер, така че... Чакай! О, я звала помпа, окей. Вадим помпа. И ножка. Айде. Индут. О, не. То им шорти. Аз съм вада револверче. Да й покажа кой е шефчето. Това е много трудно. Да.
Нашия! За дики тук! Аре! Да, те имат по-силни оръжия. Защо забрани снайпер? Беше единственото оръжие, което съм силен. Ти? Този и така. Това не беше много. Пичат шум. Да. Забравя, шотган. Перфектно. Това, снайпер. Да. Аз скучих. Не, това е честно. Ма забраняват снайпер. Това... Ранг е 3 в 3. Айде бе. Ай, 3 в 3. Му беше бацоя. 40 ранг, аз съм 50. Да, трябва да добавим обучение. Не! Това. Ще забраните пак снайпер. Забранил снайпер. Пишат си на нашия просто. Лоша идея. Твоя. Много силно прасе. Хайди бе! Чакто се раст... Малко се просто, братле. Аз се брам за етекс. Но съвсем не. Аз трябва да се кача отгоре. На екрана. Мислих, че е някой другия. Братле! Идвам. Какво? Чакай. Нищо. Вижте, искам отид. С нож. Те са много добри с нож. Те забраняват снайпер.
казваш забраняват снайперите, са силни с снайпери, какво го забраняват? Няма смисъл. Ранката е много гаден. Братле, аре спри са кри! Трябва му напиша. Те първо се едно, след това с друго. Последен път ще на оръжие. Край на игричките! Край на игричките! Какво? Как е скочил върху това? Силните, вижте какви са хора. Кажете в коментарите, това честно. Наистина, кажете. С нервите. 3000 лева, ние сме. Да, в небето. В небето. Няма да играем това, не е честно. Те ни давате бати силните. Ранкет. Кран ВВ. Какъв ранкет магони именно. Гледай какви са. Диамантени, марантени, турантери. Никакви много силни. Днеска направих без ранг. Dogs. Okay. И мени веди. Снайперисти. Братле, това оръжие е много слабо. Ти си избра трашаво оръжие. Просто лас. Крисмас. Махар. What the?
Просто кажи. Гумено па. Андук. Е, такива са. Просто трябва да кажеш. Ну, пате! Ту. От опасното хлопе. Ту. 50. Това беше пълна просто. Пълна. Абе, братле, не знаеш как се играе дори. Опа. Благодаря. Какво? О, писана ми с игричките. Почвам ги. Само когато хлъзвам настрани, не спирам да се хлъзва. Само ще види доп. Имот. Калякане. Това ще е имот сигурно за 3000 лева. Мале, ако играя на това, сме свърши. Просто прекратяваме до тук всичко. Зареждаш ли? Ама снима видео. О, what? Как да се показваш? Е, братле, то. Нечестно. Тон. Ето тъй се казват имот. Ту. Опа, чакай. Тун. Кой е това живот? Кое е това животно? Тун. Аз съм със слушалките. То са това ми е по-любимо. Пич, ама си измислих рима, майка ти хил. Айде, качвай се, че не съм те довършил. Таман си. Скачи тук. Тук ще най-добре. Е, пичът ми закила. Майка ти шива. Извинявай, братле, ти изобщо играеш ли? Къде? А къде си се скрил? Това на мен е мое място. Също само на се, брат. Той ще се губи. Не значиш. Матч за нас.
Тон, тон. Тон, тон. Тон, тон. Тон, тон. Тон, тон. Айде още едно. Да игра пак става. Perfect. Какво ми трябва? Тон, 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 тон. Това видео се превърна много яко. Чакай да се свърши. Скоро ще свършим, защото идва къс. Си съберете работи. Гледайте го, искам при мен. Bam, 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 yeah, why? Yes. Да. Опа! Как ми той целите? За къв се помисли? Не съм помисли за по-голем. Бив Shadow Hit. Тан, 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 тан. О, тя има тези оръжийка. О, ти си ги цакал, мале. Найш. Пичат не мои цели с снайпер. Колкото повече си подаш главата... О! Ти бъгълът. Телефон. Аре, бе! Не си подавай главата, ма! Чоко! Чупо, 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 чуп. Чупо, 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 чуп. Не бе, що идваш при мен, ма? О, Боже Господи. Исус. Иду с и гърне със страх, няма ли го хлапа. Е. Ти ли ще си идваш? Аз съм тук. I the double light, what I better like when I legend low. О! Срещна ме от другата. Ето. Ай, what the fuck, какво правиш, бе? Мале, проблемна жена. Какво правиш, бе? Ти не мога да го местиш толкова бързо. Като не сме в истински живот. Ката! Ще пукне. Ще пукнеш! Мале, той не ме потели. Обича с кураж. Бягай. То е сарпаги. Два кила и то доста добре. С ножки. Първо.
Да, чакай! Чакай, бе! Да. Хубаво. 43. 43. Костана, бе! Oh yeah! Да, кой е шефа сега? Чакай. Esa ще настане. Yes. Yes. Ара да видим, брат. Айде. One. Айде. Добре. Пичетиска го с наспамаля. Братле, ти срещу кой си имаш работа? Кой не знае, не си. Аре, пускай, че тука пранах, бе. Насрах се, аре, пускай. О, боже. Аре, бе, кучубра. Кодютюш, бе. Докс. Ти да видиш? Арена? Брал си грешния човек. Абсолютно грешен човек. Аз съм про на арена, бро. Ти ако успиш, няма ма биш. Аз не съм. Кой шеф? Грък спам. И ти ли си избрал, бе? Браво на нещо. Ти си избрал грешния човек. Воу! GG! Добре, бе, брат. Грешка. Първо. Никога не се изправя срещу мен. Второ. Аз съм най-добрия. Трето. Се опитвай също да му помъждаш. RPG шотгън, брат.
Аз го взема и снайпер, пак ще бия, бе, брат. То. Членце? Пичът се е скрил. Какво? Това не е честно! Това не е честно! На мен ми бъга! Не ударих ли ми нещо? Да! Ето то! Той има негово цяло! Да. Да, бе, да. Да, няма що. Що? Ще извада револвера. О! Си играем така. Ето така се играе, бе! Братле! Истински мъж! Истински! Истински! Хайде, матчпойнт! Ко стана, бе? Коста! Ай са сайби! Ай са изчезвай! Еми хора, това ще е от мен от видеото. Видяхте това ще за това видео, да видяхте, че някой ще не можа да би. И какво като че направи 3 само ивент. Аз го победих напълно. Арена да изберех. Crossroads. Другия работи може да бие живак. Ако ви харесва това видео, напишете в коментарите. А от мен хора, чао и до друг път.